Здравейте, хора! Добре дошли в моят канал. Днес ще снимам как играя Roblox. Ето там печелих една победа. Имам бял и ето там е моето емоджи, както може да видите. Това съм изцяло аз. Сега ще ви покажа кака ми. Како, къде си? Къде си бе, Како? Не мога да те видя. Ето е кака ми. Това е нейният скин, нея е кака. Няма нещо интересно да бъде. Сладоледче. Како, айде бързо сладоледчето. Yes. Не. Хора, почваме. Тискайте палци за кака ми. Почваме да играем, али там горе аз светска. Къде е розово айскрим? Айскрим. Како ти къде си, бе? Син кейк. Оставям тук. Како, виж, аз те гледам. Да, знам. Ето те там. Зелен, мой брадър умрях. И хора умрех. Ето вижте ме аз къде съм заседнела и гледам купата наша специална. Ми хора, ще намеря още една такава игра, имаше по-готина. Ще се включим, когато кака ми намери. И така, хора, намерих я моята любима игра. Така, хора, ще влезнаме в накака ми човечето, майче. И слегнем лицето. Не, Како, защо, какво? Хора, моят скин вече е популярен, вижте. Не е вярно това. И моят скин, значи, ще кажа, че е популярен. Я вижте. Ю, отгоре пише, това означава Дима. English ти е слаб. Кое може да си сложим? Чакаме да почнем. Днеска съм... Како ти това ли си? До красана. Хора, ябълка. И ябълчица. Не ходя натам, защото... Моля ти, искам сега да падна малко. Картофки. Како де... Вижте колко е гадна кака, не ме чака. Крундуш. На съществото аз съм. До финала и аз побеждавам. Чакайте, сиренце. Браво. Сега отиваме да си вземем скина моя си. Имаме една победа, отиваме да въртиме това. Колелото на късмета, какво ще ми се падне? Паднаха ми се две победи. Робокси ми искаме. Корундуш. Имаше още една по-яка също, обаче тази също ми харесва. Не е зле. В предишната игра, в предишния ми канал, много харесва. Но не е честно те. Кака преди мене първа. Не е честно. Мария е там на ябълка. Ей. Сиренце, къде си? Ето те тук. Даже не
Нека сме топ път сме заедно. Облак. Черен облак. И какаме на черния облак, хора. Жълто емоджи, жълто. Жълта звезда, защото аз съм звезда и съм... Аз съм звезда и съм на звездата. Хора. Аз съм първа, аз съм готова. Езу. Много як хора. Слагам си шареното. Аз колко победи имам? Една. Мога да спортиш колелото. Къде то с колело? То с колело на късмета и ту с батко. Дале ми дават си мале, ми дават. Айде. Коче ти се пана. Пана ти си, аз не знам колко. Лили скелет. Ай, скелети ми се паднаха, хора. Абе, пускай ме, махни се, как да си го махна. Как да си го махна? Ух, колко гадно било, разкарай се. Хора, бела, мела. Бела, козела. Вижте колко съм бърза. Како служи ще бъде скин да смени се. Това скин къде? Како моят скин при тебе го няма? Да, защото това си Дима. И аз това сама. Виж ма. Колко бе грозен, како ми аз съм Лейзи. Ти гез без гиндиш. Хора, съм Лейзи. И аз как ми стреляха. Брокор. Пак сме на звездата, защото сме звезди. Не знам, аз преди да си пах цялата вода. Хора, всеки. Картофки, къде сте картофки? Френч фрайс. Хора. Ей! Първа победа Хора, за мен. знаете, че включвам видеото. Да, Не съм го преключвам. За две победи е това. Какво? Защо не ми дава? Прави го и ти. И чао хора, това беше всичко.